Сега внимание, от утре акция Зима вече изглоби на пътя. Катаджиите започват масови проверки в цяла България за това дали сме подготвили автомобилите си за предстоящите месеци. Пътните полицаи ще следят за изправността на светлините, на чистачките, гумите, както и парното в колите. Шофьорите имаха близо месец от старта на акцията, в който да подготвят колите си, без да бъдат наказвани. Сега обаче при технически проблем ще бъдат санкционирани с глоби от 20 до 50 лева, като при по-тежки могат да стигнат до 150 лева. При сериозни неисправности автомобилът ще се спира от движение до отстраняване на проблемите. По отношение на гумите, на фаровете, на мигачите, това са части от автомобила, които наистина трябва да бъдат в изправност, тъй като липсата или неглижираното отношение към използването на добри гуми, на изправни осветителна система може да доведе до сериозни пътни инциденти. Ако самия автомобил не е технически подготвен, водача му рискува да бъде моторното му правно средство, да бъде спряно от движение.